Ама той има и скоро. А така, качи бабата. О, тая баба. Имаме още много път, докато стигнем до къщи. О, много баба, много. То дяца, сурбелюк дяца, да даде Господ все дяца да се раждат. Айде, тръгни, бабо! Правиш убави. Много си видя, че не съм облечена младушица. Аз малко да се не пада. Ей, сладурче! Кажи здравей! Здравей, дигни ръчичка, дигни ръчичка. Ей, кукла! Айде, баба, че бебитата начакат! То бебите, чудо бебите, бебито много хубаво. Айде, довиждане. Честит празник! Да е живо и здраво! Много здраве да му дава! Много да си весело и щастливо дете! Добър ден! Да си живо и здраво, бабе! Господ много здраве да ти дава! Да радваш мама и тати! Нали така? Дай ръчичката, гълъбче. Дай. Баба вързва това червено конченце. Да си червено, като конченцето, да си здраво, умно, да слушаш много мама и тати. Ето, мамо, И баба. със слушалки. Слушка. Добре, не Жичи деца. Бабата дарява да си много щастливо, много умно детенци, да станеш или като Леля аптекар, или като баба счетоводител, или като мама медицинска сестра. Банкер. Питката ми дай. Честит бабин ден! Последните бебита, които съм родила. Да е живо и здраво, Господ здраве да му дава, на него и на цялата къща, на мама, тати, баба, дядо, на всичките. Да е румено и червено, да слуша много. Потиха ми са очилата. Сложи очилата да виждаш. Тих са. Ми то да е... На, му видя, че Да се дръпне госпожата. Дръпне са на... Ела напред, да не си точно на... Взес малко на баба. Да не са на... Айде, има бабо! Ох, ми баба и дърта. Дърта и баба, какво да направим? Баба вързва това конченце на бебито, да е живо и здраво, да е червено, с червени бузки и да е здраво. Много здраво. И много послушно. Нали, баба? А? Нали, бабинце? Момченце ли си или момиченце? А? Кажи, Георги. Момченце! Гошко! Ей, то Гошко. Чакай, баба сега да дали. Влез малко водичка и ще се... И тогава ще я даде. Айде, да си живо и здраво. Мама да те бърши с тая кърпичка. Нали така? Ех, сладорали. Да даде Господ да станеш доктор. Да се лепат всичките имаме по теби. О, колко си ми веселко и засмяно.
Ей, баба, днеска много бебита! Краката му заболяха. Много бебита да са живи и здрави. Да са живи и за здрави! Ето го малко, беби, хубаво! Кука! Ваня, здравей! Честит празник, Филе! Е, това бебинце е вече най-малко, което съм изродила. Да е живо и здраво, да дава радост на мама и на тати вкъщи, да е много послушно, да слуша мама. Дай, баба, да вържи едно червено контенци. Буските да ти са румени и червени като контенцито. Да си живо и здраво. Да гледаш. Чакай, баба, сега да се подари. Виж по-голям барабан. Ела го долу. Момиченците. Хайде, баба, да си го дари, да си живо и здраво, да ме поканиш на твоята сватба да играя, дано да съм жива до тогава. О, баба, дари да играй. Оле Боже. То не може, име на мамата. Айде да сте живи и здрави, да ви даде Господ и едно момченце. Нали така, баби? И живота да ви е сладък като тая пита. Да се лепат ергените, да се лепат всички ергени покрай тебе, нали, бабе? Мама да ходи да те търси вечер, да каже на дискотека, отиде още я няма нашата мама. Да има и за момчетата момичета, и за момичетата момчета да има. За нас е времето. Да. Приятно време. Как се чувстваш? Добре съм, просто Какво чувство изпитваш, когато влизаш по къщи? радост. Радост. Нали? Да. Колко е хубаво в нашото село да има толкова много малки бебита. Нека има. Това много закъсна назад. Да, друго да... Честит празник! Да сте живи и здрави! Господ здрави да ви дава и на детето, и на всичките в къщата! Студено ли, баба? Заповядайте да влезте. Няма. Няма време. Няма време. Тук бабата тя си дари дара. Баба си дари дара. Еми, нека де да има, то това е. И аз така викам. Да се раждат, ама президента се ражда. Да надделечи малко. И малко слабнати ма. Мъжко-женско, всеки ден. Нека да има. Дай ми контент. Да е живо и здраво бебито. Да е румено червено като концето. Да слуша мама и тати и баба. Да порасне голяма мома, да порасне, да се лепат ергеници по нея. Така се прави.
Айди да е жива и здрава. Ох, баба на лидерта. Баба на лидерта. Живи и здрави, така. Бабата дарява. Да си живо и здраво. Румино червено. Да даде Господ да станеш докторка. Докторка. Да лекуваш менолци. Да ноди? Айде, баба, да ти даде от питката, да се сладка като питката и меда, да се лепат всички ти ергени по тебе. Всички ти. Майка ти мирта няма. Дай на момченцето. Айде, На мама. Мучи. Ела пиле на теб да даде баба. Така. Дай. Айде. Мама да има още едно братче и една сестричка. Ой, братче И братче и сестричка. Айди сега, бабо. Айди, баба, да ти измият сега ръцете. Да ти измият ръцете. Ето, бабо. Заповядай това първо ти дам. Мерси, да сте живи и здрави. Казах. Дано да съм жива да ме поканите на сватбата, баба да играе. Не само да съм ги разраждала тези деца. Айде да сте живи и здрави. Каза вас. Що бастун? Стая кърпа. Да ме да си Бастуна си го взема. Така. Няма. Се Колкото капки, толкова деца. Толкова деца в тази къща. Да, но. Знаци да имаш. Мерси. Да си живи и здрави да си ги гледаш. Айде, чао. Айди, чао. Търси ме на малко, беби. Честит празник! Честит празник! Да сте живи и здрави! Всичките да сте живи и здрави в тази къща! Да даде Господ много деца! Много щастие и късмет! Честит празник, бабо! Няма нищо. Давай. Насам ли? Не да знам. Баба да си го дари, да е живо и здраво, да слуша много мама и тати, да даде Господ, да станеш кмет общински като дядо и президент да станеш, моето момченце. Да мислиш да ме ноли пиле повече от дядо даже. Сладур.